ラスカ言ってたよ、ラスカ言ってたよ。
Виж тя колко напредна, ти нищо не направи. Давай, давай. Защо някой звъни от звън? Дошла една стара баба да се изповяда. Кажете и речете, кажете и речете, че ме няма тука. Кажете и речете, че ме няма тука. Дядо Бобе, кажете и речете и, кажете и речете и да почака малко. Кажете и речете и да почака малко. Дядо Попе, дядо Попе, дошло едно мало и моме да се изповяда. Дядо Попе, дядо Попе, дошло едно мало и моме да се изповяда. Кажете му, речете му, кажете му, речете му, веднага да дойде. Кажете му, речете му, веднага да дойде. Мари моме, малка и моме, мари моме, малка и моме, що си загрешила? Мари моме, малка и моме, що си загрешила? Дядо Попе, дядо Попе, дошло едно младо момче и той ме целу. Дошло едно мало и момче и той ме целуна. Мари моме, малка и моме, мари моме, малка и моме, дай да те целуна. Мари моме, малка и моме, дай да те целуна. Целуна я, прегърная, целуна я, прегърная, и я изповяда. Целуна я, прегърная, и я изповяда. Вече на време керамата се прави.